ми, обаче те няма май да помогнат много при 20 на 9. Малко по-оплашени изглеждат нашите момчета. Не трябва да забравяме, че нашите момчета на практика са хора, които повечето от които не са играли никога професионален баскетбол. И за тях просто е едно изключително удоволствие, както и за всички нас, да гледаме това, което се случва днес в зала Универсиада. И което ни показва, че хората в България разбират много добре от баскетбола и идват точно само когато си заслужава зрелището. Забелязах, че от треньорския щаб, така наречен, или от по-скоро продуцентите на този отбор са страшно доволни, защото това не се случва вероятно всеки ден. Такава уникална комбинация, която наблюдавахме преди малко, която ще повторим. Надявам се няколко пъти до края на предаването. Сега този пресечен пас не стига до никъде. Поредица от взаимни кражби на топки, които могат да доведат до прибирането на някои от участниците в първо район, на което е много наблизо, защото доста крадливи се оказват те. Симо сега даде Ел Пистолеро. Не е готов за тази добра защита от страна на Hot Sauce. Жоро Младенов е строг, но справедлив, точно така, нарушение. И този път нарушение на Купринения. Пик н рол, обаче Бейби Шак е невероятен, с изключително бързи рефлекси, успява да избие топката. Ербол. И топка за and one. Смяна в българския тим. Златко Запрянов с дабъл сет. Се опитва да влезе дабъл зино. Виждате така! Отлична акция на Чуел! Топка за Сима, отново пас над ринга, не точен обаче. И нашите се отпушиха. Олеле! Страхотен пас на професора. Убиеца се готви да се върне на терена. Отбеляза този кош. Но това, което ми прави впечатление е, че много добре усещат темпото на играта съперниците и се опитват да притискат българите непрекъснато, да развалят тяхната комбинация, карат ги да стрелят от разстояние. Докато българите, които изостават 13 на 22 в този момент, не трябва да се увличат по атрактивния стил на игра, а трябва по-опростено да стигат до коша и там да завършват, защото накрая мача ще се брои на кошове, не на атрактивни изпълнения. Ел Пистолеро има мрежички между краката, не позволи да му бъде промушена топката оттам. Тройката обаче не върви. Бейби Шак. О, изумителен пас! Изумителен пас към Go Get It! Много нарушение. Връща се осмото чудо на терена, а също така се връща с номер 1 и Кени Брунер Бет Санта, както и Hot Sauce на място на Силк. Руснаха Иван Петров, The Russian, с номер 54 също се появи за българския тим. Втори чадър на осмото чудо, който е гладен за още. Много бързия се опитва да се справи с Бет Санта, който обаче е готов всеки момент да вържи колената му на моряшки възел.
Борба за Кейн. Пас на Too Quick към Бейби Шак, а не към Симо Найденов, който беше на 3 метра назад. Не се получи този път номера на Бейби Шак. Ето го и Руснака. И не стана тази забивка на WZ, обаче въпреки това Кейн поправи положението и доближава нашата на 11 точки. Ето го Hot Sauce. Внимавайте. Какво ще се случи с Русначето? Този път многото магари доведоха до загубване на топката, но и нашите не можаха да направят нищо в тази бърза акция. Папазов се ядосва. Видим сега какво ще направи Бейби Шак срещу Пистолеро. Късна стрелва, че Бейби Шак си взима борбата и бележи отново. Фундаментален баскетбол, играе с гръб към коша на ниския пост. Сега Момчил Митев МОМФ и забивка на Симеон Найденов, който получи топката от Кейн. Бет Санта към Hot Sauce. Това беше Спрингс, простете, не Hot Sauce. Номер 7. Ето го Руснака сега. Затворен е Пистолеро от Спрингс. Въпреки това се измъква от тройката. След това не успяват нашите да вземат борбата. Лош мерник за Пистолета в този момент. Въпреки това Симо Найденов с 9 точки е най-резултатен от българския отбор. 17 на 30 е резултата. 13 точки се движи разликата. 6:56 до края на тази част. Матчът ще се играе в 2 части по 20 минути. Изолация за Пистолеро. Осмото чудо го изпуска. И ето го Симо отново със страхотно изпълнение. И Руснака също прибира тази топка. Ще пробва алейуп, но късно скочи Кейн. Въпреки това успява да отбележи след тази руска асистенция. Спрингс. Спрингс иска сам да играе. Да видим какво ще измисли. Шупи кръста на Кейн, обаче не успя да забие. Иска нарушение. Младенов не дава фаул, обаче Симо не прощава. Забелязвате, че и атаките са по 30 секунди, а времето по 20 минути, класическо, от преди промяната последната на правилата в баскетбола. Спрингс сега бележи с табло. След като разликата падна на 7 точки, Кейн тръгнаха да играят на по-сигурно. Намачкаха го Кейн там. Спрингс излиза. Чудесен пас на Пистолета. Фаул. И иззимаме борба. Няма кош. Има фаул преди това. Жоро Младенов е напред с жестовете определено. А Симо продължава да пука. Добре, че нашите са много силни в борбата под коша в последните минути. Взеха 3-4 борби в нападение. Момчил пропуска сега. И Hot Sauce. Адски бърз. Ето го и Руснака, обаче между краката! Отлично! Хубав пас на Симо, обаче не се разбраха кой да го вземе. Още отмъщението сега. Лошия Санта. Бейби Шак срещу Руснака.
Лоша е Дядо Мраз какво ще измисли. Изстрел от тройката.